Комодор. Моля отбора на Комодор. Комодор за тръгне. Аква. Тича. И така, крайно класиране от третия новогодишен тур по Молотова за купата на кмета на град Варна Иван Порник е на 6-то място с 3 точки. Гола разлика 21-56 отборът на Тича. Наказанието ще извърши Методия съдия Александър Несторов. Поздравления за Тича. Въпреки 6 от нас не показват по-добри желания за игра. Благодаря и така на по-високо. На 5-то място. Също с 3 точки на по-добра гола разлика 30-60 отборът на Аква Спорт. И на 4-то място се класира отборът на Комодор. Също с началото ще извърши дългогодишен състезател на Комодор. Сега републиканска категория на 6 организации. Републиканскане и призьорите на този годишен турнир. На 3-то място отборът на Славия с 9 точки на 2-ро място с равен брой точки в по-лоша голова разлика 57-15 на отборът на Черно море. Главният асистент в община Варна, дирекция спорт. Ръкопляскания за отбора на Черно море. Ръкопляскания за отбора на Черно море.
И така, въпреки равните точки, все пак трябва да има победител и той се определя по головата разлика между два отбора с равни точки. Това е отборът на КТС Варна. Преди официалното награждаване на този отбор, капитана на отбора на КТС иска да прочете нещо за всички приятели на Волна Торба, да кажа. Господин Петричев, да ли капитан? Искам да благодаря на всички зрители за цялата подкрепа и на всички участващи в това състезание, което беше в чест на нашия треньор Станчо Велков, който днес трябваше да има рожден ден, но със заявление вече не е сред нас. Обичавайте тренер, почивайте в мир. Шампионата за исторически ръци, господин Сергей Кичуков, един от главните деятели в клуба. Поздравления за отбора на КПС. Такива срещи, както бяха проведените особено между отборите на КПС и Черноморе, вдигат равнището на Волна Торба и не само трябва да има един такъв турнир, трябва да има няколко турнира, за да може нивото на Волна Торба, уменията и знанията на съдите да се повишават. В момента ще гледам как ще го тук също присъстват съотборниците на нашия приятел Станчо. Това са тримата военни шампиони по Волна Торба, първите шампиони на Варна, майстор на спорта Николай Райков. Слави Славов и Росен Кичуков. Да поздравим тези шампиони. Тези приятели, които ги и всички